Дами и господа, принц Оги от Кнежа. А на китарата? Скоро на трона. На китарата е... Баско, Баско! Дай ще се объркам после. Баско, не дай ще се объркаме. На микрофона на зала на китарата е ясно. Докъде, докъде? Ето, ви се обърках се. Добре, долу. Нека да там. Леле, како! Пазете жените и децата. А, иха! Стрита скло, гледай просто. Леле како! Аз ще гледам колата на жената. Благодаря, много довиждане!